Доцент Красимира Антонова е завършила висшето си образование в Харковския държавен университет, катедра оптика и спектроскопия. Защитила е дисертация в Института по спектроскопия, Руска академия на науките. Работи като доцент в сектора оптика и спектроскопия в ИВТД. Занимава се с спектроскопия на течни кристали, полярени нанотръбички и с електрооптика на моделни клетки за нуждите на производството на течно-кристални екрани. Участвала е в съвместни изследвания с колеги от лаборатория течни кристали, включително и с Марин Митов, в задачи по електроинформация на език. Уважаеми роднини на Марин и приятели на Марин, когато работиш ежедневно с човек, не му казваш колко си благодарен на съдбата, че си го срещнал и че имаш удоволствие да работиш с него. Просто казах на Марина едно благодаря, когато ми е услугва с различни идеи, с така в ежедневието. И ето, че дойде момент, когато ще си спомням само за 3-годишната съвместна работа с Марина. Аз се появих в 2008 година на един работен семинар на лабораторията по течни кристали и предложих да се изследва електродеформация на везикули по един нов метод, един добре забравен стар метод, за който се беше сетил нашия колега Иван Дозов, който работи в момента в университета в Орсе във Франция. И Марина и Исак се съгласиха да направим тия изследвания с Виктория и се получиха едни прилични резултати и те бяха публикувани. Аз обаче сега на първите си думи, че аз наистина съм благодарна на съдбата, че срещнах Марин и поработих с него. Преди 30 години ние с Марин наблюдавахме същия ефект в суспензия на еритроцити. Аз съм ви казал за това. Махнахме еритроцитите, ефекта пак си го имаше. Значи аз ви предлагам да махнете дисковите и да се уверите, че това е ефект на разтворителя, т.е. на електролита, и този ефект, така да се каже, той трябва да се отчита. Просто. Защото това, което наблюдавате, е на практика също. Това е бърз ефект с някаква привидна оптична ос по направление на полето, но ние, така да се каже, с механизма на този ефект тогава не можехме да се оправим. Тази работа остана непубликувана. Аз в последствие съм работил върху този ефект на различни места и това, до което стигнах, също без да е публикувано, беше на механизъм, който се състои в микрокавитация, възникване на микроскопични мехурчета, индуцирани от полето, които предизвикват деполяризация на поляризираната светлина и тогава през анализатора нещо се вижда. Да, включително и в чиста вода сме го наблюдавали. Но чиста, така да се каже, някаква елна концентрация. Да, най-краткият отговор е, че имам това ефект. Вие го потвърждавате. Ще подаря публикацията, която изисква. Добре бе представено. Нейната основа, доколкото аз знам, Иван Дозов работи по проблема 5.4 и 5.2, много отдавна, това му е и кандидатската дисертация. И тези проблеми за антиманиматик, отрицателна стойност на 5.4 го допълнува много отдавна. И аз предполагам, че това влязо в тази група, която работи също по магнето ориентиране чрез магнитно поле, е приятел Иван Дозов. Сега, тук е интересното в момента, което е, че действително антифаза, течно-кристална съществува. Първо тя е предсказана от Вавелил. Това го знаете си, сигурно. От Вавелил много отдавна с смектика, което е с полярна глава и така вълнообразна опашка, и в смектик С също предсказана тази фаза. Но в последно време се говори наистина за антиманиматик, при който 5.2
става по-малък от 5,4. 5,4 е Лежандър втори порядък. Но той става по-малък за това, че има флуктуации. А това е предсказано от Дежен още, че в изотропната фаза, чрез флуктуации, когато молекулите имат това рейшо, което казах тя, с този аспект, молекулите флуктуират